това за кого е? За курсовия ръководител. А това? И това е за курсовия ръководител. За курсовия ни ръководител. А това за кой е? За другия курсов ръководител. Главния ни курсов ръководител. За кой? За доктор Йонкова, главния ни курсов ръководител. Основен. Здравейте, може ли само курсовете ни ръководители да дойдат тук? Доктор Йонкова? Доктор Йонкова и доктор Стефан. Я да видим, ви имате ли чубове? Доктор Защото Йонкова трябва няма. някакви парички да изкарате. Значи, ние организираме бал, обаче безплатен обяд няма. Една стотинка поне да По една стотинка. Книжни не може. Не може книжни стотинки. Стотинки трябва. Така. Значи имаме едни малко скромни подаръци за вас, но трябва да си ги платите. Така че, нека първо да е дамата. Така че часовник срещу стотинка. Падайте това от нас. Да. Надявам се това да ми остави един хубав спомен от нас. И сега все пак. Да не отмерва времето, да може толкова време. Имате успехи. Много благодаря. Дано да ви харесва. Голяма изненада това беше за нас, Стефан, в тази вечер. Но това няма значение, че за нас е било изненада. Благодаря ви за прекрасните мигове, които ни подарихте, с вашата младост, с усмивките, с дразновението, с надеждите. И ви пожелавам да не отсъствате. Отсъствията в живота нямат курсов ръководител. Там отсъствията си ги извинявате самите вие и ги заплащате с вашите качества, професионални, лични. Желая ви от тук насетне да завършите, нали, 6-ти курс, това се подразбира. Желая ви много любов, да се създадете семействата, за които сте мечтали, да имате най-хубавите деца на света и ви благодаря. Първо искам да кажа, че имахте щастието да имате един от най-хубавите и качествени курсови ръководители, като доктор Йонкова. Тя е качествена като човек. Аз съм завършил заедно с нея, в един випуск бяхме, сега съдбата ни определи да ви бъдем курсови. По стечение на обстоятелствата и по един много хубав повод за нея, майчинството, това е пожелавам на всички колежки. За бъдеще, след като завърши, се намерите работа, за това разсъждавайте. Това, което съм да ви пожелая, е да бъдете себе си, да запазите тая чистота, която носите. И каквото и да правите, както и да го правите за напред, да запазите достойнството си. Здравей!
казва само едно. Колеги, слаб. А сега, на следващата песен, която положи нашия диджей, ако видя с едно преподавател, ние ще кажем студентите слаб. Добре? Аплодисменти за най-страшните и страхотни тук натам сега. Продължаваме с нещо по-лекичко. Не е лесно. Не е лесно след толкова много срещи в лекционната зала и на други места. Сега да застана пред вас. Обаче трябва да ви призная, че го правя с голямо удоволствие. Затова, защото през тези изминали 5 години се опитах и в личен, и в административен план да спася разстоянието с вас и съм ви благодарен за това. Защото ние, преподавателите, няма да бъдем онова, което се представяме, че сме, ако не сте вие. А вие бяхте страхотен колектив. А вие показахте, че младите хора от ветеринарно-медицинския факултет са достойни наследници на неговите създатели. Само преди 2 дни вие знаете, че ние отбелязахме тържествено неговия 90-ти рожден ден. Пожелавам ви на 100-ния му рожден ден след 10 години да направите най-хубавата среща. Искам, преди да кажа още нещо, да ви благодаря за голямата съпричастност на една много голяма част от вас при подготовката на тези тържества. Благодаря ви. Сега, обикновено се пожелават разни неща, дават се наставления. Това признак на ЕГН, пък мен се не мисля, ще да се съобразявам с това пусто ЕГН. И все си мисля, че моето ЕГН е много близко до вашето. Искам съвсем откровенно, съвсем искрено да ви пожелая да бъдете много здрави. Това е сега в тази възраст, това малко трудно се оценява, но ви го желая ви го от сърце. Желая много здраве на вашите родители.
да им бъдете признателни за всичко това, което направиха през годините за вас. Да си намерите една добра реализация. Не вярвайте, последен път ви го казвам, повече няма да го казвам. Не вярвайте, че няма място за реализация на ветеринарни лекари. Реализацията е функция на личността. Казвал съм ви го и друг път. Няма реализация този, който ни иска. Сега тази вечер се веселете. От утре ще има много приятни моменти. Следва да има един, пожелавам ви наистина, това ви го пожелая много искрено, да намерите място и за един ползотворен държавен стаж. Държавната изпитна секция е най-леката от всички. И да си обещаем в ранна пролет промоция със същия този състав. Ние се опитахме да ви бъдем полезни. Не всеки го е правил по най-добрия начин. Вие знаете, че голямата личност прощава. Нали? Да. Затова, ако наистина някой се чувства с нещо ощетен, нека да знае, че не е имало умисъл. Бъдете млади и на 50 годишнината от вашето завършване. Бъдете сега много щастливи, влюбени и на здраве!
тази нощ. Айде, се обърнете, че си празник! Thank you.